Не е, не е лесно да си гледал чуждестранни анимации на наша територия, израстващото поколение, Астерикс и Обеликс, справям чуросностите или отговора, тях ти да поседна малко е така, малко по-образователно, ох, да се изразя, защото и аз остарях, на 38 години не е лесно да мъкнеш трасовото яйце малкото на кръста с продължението. Или въпросът е, в Руската федерация тяхте анимации и тяхте компютърни игри спрямо останалите и състезанието, което се оформило по създаване на компютърни игри с продължението, ще ви кажа какъв е уважителният процес спрямо уважението спрямо бизнеса. Изречението «дай ми това, нати това» или изречението «пращам ви това, знак за уважение спрямо, че използвам и дали позволявате», ако кажат «не», си измисля нови оръжия. Не се пресняйте, ако не се съгласа за партньорство. Тоест да ползвам така. И знаете, дали е така, процент спрямо калашника, спрямо М16. Защо ли? Ами, на наша територия мога да си ползвам българския калашник за компютърна игра. И ако руснаците кажат, ами ти нас пресакваш, аз да кажа, то е само за наша територия, не съм малчен спрямо Европейския съюз. Обаче, тъй като го казвам това нещо, продължението, веднага интригата спрямо компютърна игра спрямо Украина, украинците какво биха казали? Ами много се извиняваме, ние имаме украинско оръжие калашник с украински щамп, за който трябва и тримата да се карате спрямо компютърна игра, което е доста неловко. Сега, в медиите да е по-лесно и в радиото и образователната система трябва да разграфисате всяко нещо, защото видях една реклама в Украина спрямо хората как си живеят в Украина на различни точки в Украина спрямо баланса и че нямат желание да се случва това нещо. Но сега ще ви кажа какво е политика на държавите. Нормално е Русия да се изплашили спрямо територията на Русия спрямо икономиката. Така. И в хаоса Украина. Така. Спрямо хаоса в Украина, нормално пък от Европейския съюз, така. Не можаха да намерят някакъв дипломатичен спор, спрямо това да не се случва повече. Защото пък хаоса в бизнеса и продължението е, се създават едни изнервени ситуации в мозъка на човека, спрямо продължението.